Възпоменания от Батак. Разказ от едно дете. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Хей, там, зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Ази съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул? А аз съм оттам. Помня го плането. И страшното време. Бяхме 9 братя. А останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съвземе. Като ги разклаха, Чичо, аз видях. С топор ги сечеха. Ей тъй, на дръвника. А пък аз и плачех. То ме беше страх. Само Бачо Пеньо с голям глас извика. И издъхна Бачо. А един хайдук, баба ми заклая под вехтата стряха. И кръвта потече из нашия капчук. Аз бях малък. И мен не заплаха. Татко излезе из къщето газ с брат в ръцете и нещо продума. Но те бяха много. Пушнаха за в час. И той падна възник. Уби го куршуми. А мама изкочи, откъде не знам, и на татка фана да вика, да плаче. Нея скълцаха с един нож голям. Затова съм, Чичо. Аз сега сирача. Абе, много страшно там да бъдеш ти. Не знам, що не щяха и мен да заколат. Но плевнята пламна и взе да пръщи. И страшно мучеха кравата и волът. Тогава побегнах бучешком навън. Но после, когато страшното отмина, разбрах, че в оня големи огън изгорял и Вуйчо, и дядо, и Стрина, и черквата наша, Чичо, изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря, тъй още много дяца и невести. А Кака и Леля и други жени мъчиха ги 2 дни. Та пак ги затриха. Още чувам, Чичо, как пискато ни. И детенца много на мъджрак набиха. Всички свят затриха. Как не бе ги грях? Само дядо Ангел оживя. Сиромаха. Той пари с котела сбираше за тях. Но поп трендахла с гвозде и ковяха. И уж беше страшно. Пък не бе ме страх. Аз треперех само. Но не плачех веки. Мен и други дядца отведоха с тях. И гъжви съдрани ловиха на всеки. В помашко село, не знам кое бе, мен ме запряха неде под земята. Аз из дупка гледах синьото небе. И всеки ден плачех за мама, за татка. По-добре умирвах, но не ставах турка. Като ни пуснаха, пак в Батак живях. Подир 2 години посрещнахме Гурка. Тога с лошо време и за тях наста. Клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село, Чичо, запустя. И татко, и мама веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак. А аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук гладувам. Щото съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече.